И кога си ма? Еми, певица. Тъй като ли ама трябва. Здравейте, вие сте с Music Space TV. Ние сме с Теди Кацарова, която има ново видео. Заснето е съвсем скоро. Разкажи за него. Много е интересно това видео, защото всички ще ме видят в съвсем ново ампула. Тоест, началото на песната започва с една много интересна пародия. Може би няма да говоря, може би е по-добре да го видите, защото общо взето пародия на всичко, което ни заобикаля. Част от текста, който написах за тази песен, ще го кажа. И това е една фразичка, която казва всичко за този клип. Без срам, аз ще стана number one. Тоест, искам да съм руса кукла Барби, искам да стана това, искам да имам материал, което значи специални неща отпред. И... до тук, така, съвсем наскоро, миналата седмица, го пуснахме първо в интернет, за да видим реакцията. Направих една премиера по няколко медии. И реакцията наистина е страхотна, защото няма негативизъм. А това всъщност е по-скоро негативно послание? Ами не, напротив. Позитивно послание. Да се надсмеем на това, което сме се превърнали. Защото наистина за цената на всичко драпаме да станем нещо. А не трябва да е така. Човек трябва да разчита на таланта си. Човек трябва да разчита на това, което е. Ето, виждате Богдана. Това е един нешлифован диамант, който трябва да откриеш. Здравейте, аз съм Теди Кацарова и днес е премиерата. Мога ли така да кажа? Добре, айде. Здравейте, аз съм Теди Кацарова и днес е премиерата на новия ми клип Pop Star. Поп звезда. Специално за вас по Music Space TV.